Здравейте хора! Вие сте в каналът ми Cooking with Радостин и днес ще приготвя фрапе с вас. За начало ми трябва чаша. Може да е, например, чаша за пиене на вода, но може и да е такава, защото ще я принасям и ще ми е по-лесно. Като за начало трябва да добавим кафе, една или две лъжички по избор, защото на някой може две лъжички да са и много. Аз ще сложа две лъжички. Така. Сега отново казвам, по избор можете да сложите една или две лъжички захар. Аз ще сложа две. Така. След което следва да се напълните вода, която може да е вода от чешмата или дистилирана вода или от диспенсър, но аз ще се напълня от чешмата и ще се върна, когато я напълня. Хора, пак съм тук. Сипах вода. Забравих да ви кажа, че трябва да се сипе много малко вода, защото иначе няма изобщо да се усеща, че е фрапе. Много ще яде. След което следва да разбием фрапето. Така. Трябва да е придобило горе-долу ето такава консистенция. След което следва да сипем мляко. Ако след това ще се слагате лед, не прекалявайте. Аз ще слагам лед, заради това няма да прекалявам. Така, сега отивам да взема лед, ще се върна. Така хора, извадих леда, след което, трябва да го сложим. Малко по-големи бутиши са, защото беше много замразени. Това е положението. Може да се сложите колкото лед искате, но аз слагам повече, защото така е по-хубаво и по-студено. Така хора, след това следва да затворим чашата или това нещо, което е. И такава трябва да е консистенцията горе-долу. След това затваряме. Секунда само. Да не падне. След което затваряме. Гледаме дали всичките ъгли са нормални, защото може да не се е затворило като хората. И трябва да сложим сламката, но при мен сламката трябва да се сложи преди това. Значи ако имате такава подобна чаша, просто вкарвате сламката от тук и тя си има стопърче. Ето. Ето така. И след това разбърквате. Това е от мен хора. Надявам се клипчето да ви е харесало. Чао!